Здравейте хора, аз съм Теди, днес ще играя на Майнкрафт. Това ми е първи клип на Майнкрафт, както виждате. И така, ще играем аз и Дани. Влог. Дани Влог. Беге. Беге. Много известен. Не, чек толкова. Добре, много известен. Нека да такова ме игра, да. Нямам думи. Ай, пускай. Create New World ли беше? Не. Start Game. Delete New World. Да, Delete New World, представят. My New Game, хора. My New Game. Да. Ето, значи сега плеер, две натисни. Ето, джойна. Аз съм отдолу. Хора, мреза съм отдолу. Тук, кое е менюто? Добре. Изясних. С тъчпада ли тук движиме? Аз съм на моето... Е, с това движиш! Не! Да. Това и с това. Да, разбрах. Защото аз съм моето, аз съм на PlayStation. Дай. Кой знам кога съм играл Minecraft, хора? Хора, аз ще направя security местенце, което е много готино. Аз снимам един клип на него, така. Redstone, правя и пистън. Аз ще ти ги сколим. И така, ръчка. Хора, между другото, аз съм отдолу. И така, копам. Дани, искаш ли да запалим селото? Не, чакай, аз искам да се направя Redstone механизъм. Така, хора, ето тук си правите тунел, взимате си точно каквото искате си го завежете долу. Аз ще ви покажа само как да си го направите отгоре. Така. Добре, аз не знам какво да правя всъщност, хора, но ще ви... А нали няма проблем да покажа само как се прави? Няма. Добре. Не, ще викам да ме прави. Така, опа, извинете. Аз ще го. Така. И така, хора. Почвате купате. Така. Тук с кого се слагаше? С L2 и R2. R2 се маха, L2 се слага. Ама гледай не стигне до мене, чуй. Така, хора, купаете си, копаме. Така ли беше? Така. Добре. Сега вземате Redstone. Оп, не! Фак и бе. Не бе! Аре бе. Добре. Хора, чакайте, че се бъркам. Така. Добре, така. Добре. Така. Тук взимаме меню. Чакайте, че забравих да взема. Добре, ето компютъра. Така. Значи този трябва да ми е... Добре, така. Абе, дайте да намалим звука, защото тая музика много е дразни. Нали? Да. Така. Така. Ръчката са на хора. И така, хора, намалихме звука. С малко мъка. Не искате да знаете къде беше диспозиционното, повярвайте ми. Добре. Така.
така. А запалвам селото, дами и господа. Той си пали село, аз тук си строя тайно подземие. Къде тези няма да ни влиза, това са моята местенце. Ти откъде знаеш, че няма да ти влиза? Така. Добре, хора, чакайте само да ви покажа механизма. Ето дупката и вижте сега как ще се затвори. Опа! Опа! Грешка. Така. Три, едно. Цак. И цак. Оп. Ето, видяхте? Така, Тени? Да, идвам, Дани, да знаеш. Моля те, не руши, моля те. Махни се там. Няма да руша. Аз ще правя дупката. Не, не прави дупката. Аз трябва... Отдолу трябва да правя механизма, за да може да се отваря отвътре. Е? Трябва си поблизо. Е? Готово. Хора, трябва да го закрия. Стигаме, Тени! Да. Що трябва да го закриваш, бе, Дани? За да не се вижда, защото това е... Беги, бе! Махни се, Теодора, стига! Да, ти помогна. Не, махни. Са така. Муша, добре. Сега ми трябва малко толкова. Така. Ето си имаме. Така. Така, ето... Аре, Теодоре, махай се, стига, спри! Ма какво ще им ти направя, бе, Даниеле? Не искам се направя, бе! Ма добре, бе, прави си, какво ти искаш. Хора, ето, че го свързахме. Къде ми е селото, подпаленото село? Да си го довърши. Така, ето, хора, свързахме го и сега... Цак, няма го. Дърпате ръчката. Ето, отворено. Между другото, Дани играе от много време на Майнкрафт. Аз играя от много малко време на Майнкрафт. И въобще не съм добър. Заведа. Но ще стана добър. Бъдете сигурни, Дани, господа. Парапабам. Ти може да си махаш то последния блок най-долу, аз мога. Кво? Ти може да махаш то блока. Кой ти блок? Ето, под мене. Не може. Аз мога. Аз не мога. Да. Що? Що? Не знам. На креатив да я сървайвала изобщо мога да си мах. И аз съм мога да сървайвала. Колко много време го правиш? Аз ли? Да, колко паш. Са хора, това не е лукс. Това е луксозен бункер, да. Луксозен буку. Между другото, хора, с един наш приятел, Стиви, и с Дани ще правим канал, който ще се казва Gameplay BG. Не Gameplay BG, извинявайте, обърках се. Drift Bike BG. Там ще караме колела. Drift Bike BG. Там на Стиви ще му купуват GoPro камера и ще мога да снимаме как караме. Ама за GoPro му трябва каска. Не може. Ама то може да го закачи там отпред на рамката. На кормилото. Да. А, да. Да, всъщност да. Добре, чакай аз да си направя тук една плазма. Чакай, така, всъщност на види торч, малко изгориме тази. Та ще ми е плазмата, добре. Така.
Надявам се да харесате канала, който ще правим. Щом с GoPro би трябва да стане добре. Да, ще има GoPro за колелата. Аз може да взема братовчето ми. Не, само едно не стига. Щопа, може и две дни потрябва да са. Арве, плазма? А, добре. Ето ми хора на нашата плазмичка. Луксозния ни бункер. Оп, грешка, сно. Между другото, това няма ни трябва повече. Гледай тия хора, сега ще ти подпалят тия хора, брат, тия хора. И им че аз на покет и дишам много по-голям бункер, много по-нов и много по... О, боже, теди, ти подпали цялото семе. Що не го направи на Always Day? Що? Не, вечер, не, аз не съм брат. А, Дани, това е изкуствено трева ли? Не, това е вълна. Просто. Ето хора, как подпалих селото, много светло на екрана, виждате, нали? Много светло. Да, почти как нищо ще не се вижда. Как сега ще взем да погледам? Сега ще вижда. Дани, аз идвам при тебе. Е, аз ще направя комп. Чакай сега. Нищо няма. Хора, вижте сега. Да, гледайте на долният екран. На долният. А, добре хора, чакайте. Между другото сега ще да покажа как се прави компютър. Трябва един такъв блок, един такъв блок, ще ви трябва това бутон ли бе? Ема, това е бутон. Но не бе, бутоните де се тъпват върху тях. Или ти нямаш те? Не знам. Няма, но да, веднъж промо това. Там. Това просто да. Не чакай да не. А, ето го е. Това е такъв перфект. Окей, такъв хора. Ли, да? Да. Такъв ли? Да, хора, okay. Ето тук ще ми бъде компютъра. Супер. Сега. Трябва да го направите до стена. Добре. А, така. Така. Сега ще подпалиме кравата. Хора. Добре, мисля, че беше. Не. Обратната посока беше по-скоро. Не бе? А, добре. Мисля, че така беше. Дани, вали вече. А, защото... мисля, че мен ме вали долу. Не е смисъл, аз. Аз го направих времето да вали с ето това. Сега ще. А, не, хора, извинете. Нещо имаше с стъпалото му. Както и да е, малко ще го променя. Това го махаме. Добре, ето. И хора, така, тук са да имам бутон. Тук не. Вие пък не можете. Добре, тук не може явно отгоре. И така. И тук не. Не е толкова голям. Не е толкова голям, бе. И секунда, хора. Е, сега ще не стане готов компа. Така. И ето им го компютъра, принципно този другия бутон го ползваме за мишка, но тъй, че като може да се сложи проблем, виж къде е, вижте къде е, трябва отгоре, но не може. И това беше от мен, аз вече ще продължа с игра, само това исках да ви покажа. Добре, аз почти нищо не направих тази игра, но още се уча все пак, надявам се да ви е харесал клипа, наистина. И запомнихте за другия канал Drift Bike BG. И ще се видим в... А няма да е много скоро. Ще е скоро. И ще се видим в другия ми клип, който сигурно ще е на GTA 5. Не знам, не ви обещавам дали ще е на GTA 5, но сигурно ще е на GTA 5. Окей. И чао до следващия път.